Телевизия Европа. Гледате предаването Свободна зона. Аз съм Георги Коритаров. Слушате ни в ефира на Радио Европа. Новините сега на 105.6 за района на София. Георги Бърдаров, преподавател в Софийския университет Климент Охридски и специалист по демография, и Димитър Гърдев от Европейска асоциация за международни отношения. Са мои гости. Говорим си за кризата с мигрантите и много по-голямата политическа криза, която като че ли все повече заприличва на безизходица в Европейския съюз. Господин Гърдев, ние се видяхме на един българо-китайски форум, който беше организиран в навечерието на предстоящата за провеждане среща 16+1, чийто домакин е София. И това, което ми се иска да изговорим вече в ефир, дали наистина би било възможно китайския прагматизъм, политически прагматизъм, който стои в основата на гигантския проект Един пояс, един път, да доозрее и до идеята, че Китай трябва да стабилизира свой партньор в лицето на Европейския съюз и част от огромните си ресурси да ги насочи към финансиране в зони в Африка, но не на центрове, а за повдигане на равнището на живот, така че да се предотвратяват бежански вълни. Да, наистина има такава политика на китайското правителство. Те активно стъпват в Африка. А подхода на Китай е наистина много специфичен. Там се случва нещо, което, тъй като Япония също опитваше 70-те години да стъпи в Африка. Преди това европейски държави, ясно. Но Китай прави така, че всъщност създава една икономическа инфраструктура, също и военна, която за първи път излиза от зоните на своето съприкосновение, създават бази там, където имат инвестиции, но същевременно го правят изцяло в един затворен кръг. Даже работниците са китайци. Материалите са от Китай. И се получава така, че всъщност едни средства, които са в един друг континент, но се въртат в китайски ръце. Въпреки всичко, държавата, която може наистина да вдигне по някакъв начин статуса в Африка, може би единствено Китай, защото тя разполага с тези излишъци, които в момента нито Европа, нито Съединените щати разполагаме. Защото знаете, че западноевропейската, американската икономика се върти в спиралата на задлъжнеността, докато Китай и Русия имат така наречените финансови излишъци. Но другото, което иска да кажа, да, това е един начин, по който може да се вдигне с благосостоянието на африканския континент. Бавен, ще видим до каква степен то е успешен. Но има и един проверен път от Европа, който даже от първите големи европейски такива империи, който се оказва успешен. Буферни държави, буферни зони, където правителствата или местните вождове са подкрепени от центъра. И те провеждат политика, която е филтрация и забавяне на тези въпросните нашествия. Това са съюзите, които са сключвали Римската империя и Византия с такива племена, включително и с България, за спиране, нали, на мигрантите. Ако си спомнете, Тервил и е отбраната на Константинопол от арабите. Не ги помня. Да, имам предвид исторически, аз също не ги помня, но да. Това са факти, които са изучавани, нали, в училище. Да. Какво се опитва в момента с това предложение Меркел да направи за така наречените платформи? Защото тези платформи са изведени извън Европейския съюз. Цитирани са държави като Марокко, като Мали, като Нигер, като Нигерия, като Либия, като Тунис, като Египет. За съжаление, между другото, с днешна дата много от тези държави се отказаха, но идеите са да си направят там едни такива лагери, в които Европа да дава пари, в тези лагери хората да имат нормални човешки условия и там да се получава тази филтрация.
там хората, които имат наистина възможност, които имат нужда да получат убежище и статут, да го получат, а тези, които нямат, естествено да бъдат върнати. Само една секунда. Това, което е необходимо, е нещо, което Европа те първа започна да изгражда. За да направите нещо подобно, ви трябва външна служба, тя се нарича така, служба за външно действие, но ви трябва инструментариум да приложите миру. Тогава ще бъде естествено, нали, защита на хуманитарна операция, но извън пределите на Европейския съюз. Това не могат да го направят полицейските сили, това не могат да го направят Frontex. Трябва две европейска отбранителна структура. Сили за бързо реагиране, което всъщност сега се зароди с постоянното структурирано партньорство, които да могат на място да сключват договор с военни формирования, дали на местна държава, защото от Марокко до Афганистан много държави няма, или на място да имат възможност наистина да прилагат сила. Така че това е един от вариантите. Надпревара с времето, при което обаче Европейския съюз с такива действия, чието разработване започва едва сега, едва ли ще се умее да реши проблемите. Още повече, наистина Египет официално обяви, че отхвърля тази концепция. Постепенно и други страни ще го направят африкански. В условия на глобален тероризъм, който все повече се насочва към тази част на света, Африка, това изглежда наистина по-скоро рисково, отколкото решение. Да не говорим, че и структурата на мигрантските потоци се подрежда по начин различен от идеята на Европейския съюз да им противодейства. Тогава? Абсолютно съгласен с тези думи. Тук има един много интересен аспект, който почти не се засяга, когато говорим за бежанската криза. И сега вие го подадохте. Защо Европа се оказа неподготвена за нея? За тази бежанска вълна се говореше от 10-ти години. Когато издавах моята монография, си спомня, че имах една публична лекция и там бях приложил карта, в която се предвидеше 1,5 милиона на година мигранти между 2007 и 2050 към Европа. Мои колеги даже ми критикуваха и казаха, че това е тотално невъзможно. А това беше карта, която намерих в сайта на ООН. Нито е била секрет, нито е била скрита. Тоест, тази вълна се предвидеше и се очакваше. И големият въпрос за мен е не сега, защо Европа реагира толкова късно, защото казва, въобще неподготвена. От друга страна, господин Гърдев каза, тези центрове от Марокко до Афганистан е много опасно, защото там де-факто няма държава, изключение на Марокко. Значи Марокко е стабилна държава, монархия относително, да кажем, да. На останалите. Но от нататък там просто няма държави. Това са формално създадени образования след падането на колониалната система, имаме граници, които са идеално прави ъгли, имаме държави, както и Нигерия, над 100 корено различни народности живеят, с различна религия, етническо самосъзнание, език и така нататък. Тоест, пак се връщаме на моята теза, че такива центрове са по-скоро опасни, отколкото реално да спрат миграцията. И още нещо, и ще приключа, Европа реално не е ударена от африканската миграционна вълна. Те първа предстои и има още един аспект, който пропускаме, това е климатичните промени и острия недостиг на питейна вода. 2008 година тогавашният военен министър на Великобритания Рийд спомена, че през 21 век ще трябва да забравим клишето етнически религиозни конфликти или за петролни находища, ще стават конфликти за вода. Когато си притиснат от липсата на вода, това вече е по-страшно и от икономика и от всичко останало, ти остава един единствен шанс да бягаш, ти спасяваш живота на себе си и на семейството си. Ами това е нерешим проблем наистина и то много по-страшен, отколкото дори изглежда днес. Защото потенциала, който тласка хората да мигрират, той става вече от екзистенциален характер. Абсолютно. Или жив, или не жив. А Европейския съюз всъщност има един безумен парадокс. Ако бягат от Африка, как правиш център в Африка, след като те и без друго бягат от Африка? Да, парадоксално е това. Аз за това споменах, че тук някаква възможност, която обективно съществува, реалистично, е да се направят, както споменах, нали, такива буферни зони, като подкрепяме правителства, които са съгласни, защото в тези държави правителствата паднаха. Тези режими, които спираха, на Либия наистина затова се очерта като един такъв маршрут за мигрантите в Европа, защото от чат, от Мали всичко там отиваше. И тези режими, които бяха... След падането на Кадафи.
Да, преди също имало вълни, но тези режими, държи... които възпираха и в Египет, и в Тунис, и в Либия, в Ирак също, в Сирия. Но това са наистина... ние не можем да подкрепяме такива хора. Това е ясно, като предишните, които си отидоха. Но в момента какво се случва там? Там са няколко правителства в Либия. Там са три. Едното подкрепено от ООН, другото, което обаче е по-силно на халифа Хафтар, не признава. Да, генерала, да. Да, той вече става маршал. Но същевременно, ако падне този крехък бенд, който е Алжир, там знаете, че всъщност военна хунта държи. Хунта, да не го наричаме, но те държат ислямистите, защото когато излязат на избори, те ги печелят. Това, което имаме в Египет, е абсолютно същото. Генерал Асуси е такъв. Иначе мюсюлмански братия, те си печелят изборите, когато се явят по някакъв такъв начин. Така че виждаме, че тази зона има възможност да се укрепва само когато Европа има възможностите, механизмите да подкрепи, включително финансово, но и военно, някаква форма на власт. Защото там въпросът е дали има власт или няма. Това, което се предлага 6 милиарда, не знам как са го изчислили, предполагам, че копират споразумението с Турция, защото то толкова струва. И това да бъде приложено на Северна Африка, в кое точно племе ще бъдат съотчени парите, как то ще се справи, ви разбирате, че категорично невъзможно. Да не говорим, че спрямо Африка и спрямо проблема, това са нищожни. Нищожни са парите. Другото е, наистина, ако вие не укрепите бреговата линия, попадате в проблема, който в момента имаме. В момента имаме 4 операции в Западното Средиземноморие, активни, да не ги изборяваме, на Европейския съюз за спиране на мигрантите. 2 в средата на Средиземноморието. Операция София, която е и на НАТО, и на Европейския съюз, която се простира в Източното Средиземноморие, и ефектът е нулев. Защо? Защото нямате право да връщате лодките с хора, които попадат на граничните катери. Това противоречи на стандартите на ООН, на много от поетите ангажименти, ще ви осъдят, разбира се. А същевременно, вие нямате право да провеждате такава операция на Frontex извън териториалните води на Европейския съюз. Нещо, което може да стъпи на либийския северноафриканския бряг, са само military operation. За да имате военна операция, трябва да имате решение на съвета за сигурност на ООН. Европейския съюз има възможност единствено, ако изгради такава структура. Затова смятам, че бързото изграждане на това, което в момента и беше обсъдено, малко беше замъглено от въпроса с мигрантите, но на тази среща в Брюксел се взе решение за ускоряване на програмата за изграждане на европейските сили. Това е един от факторите, които може по някакъв начин да има стабилизиращ ефект в някои от зоните на нестабилност. Иначе те ще продължават да си идват. Вие, господин Бардаров, казахте нещо, което така в минало време очакваше се до 2050 година по 1,2 милиона. То всъщност още се очаква. Да. Тоест това не е отминало като не състояние на предизвикателство. Другото, което обаче е по-интересно, въпросът защо Европа се оказа неподготвена. Ами тя не се ли оказа неподготвена, не защото е била небрежна, а защото нейната хуманна, демократична философия дълго време гледаше на този проблем с други критерии, гледаше приемащо. Ние сме си говорили. Редица автори и на изследвания, и на книги, прогнозирайки мигрантски потоци, са казвали, че това е най-естественото нещо, което освежава европейския генофонд. Тази теза е доста известна и популярна, но аз като цяло за Европа не смятам, че това е бил хуман и демократичен поглед, а по-скоро високомерие към задаващия се проблем. Тук се спомена за правителство, което Европа да спонсорира, грубо казано, завладяване на миграционната криза, но то точно по този път се зароди и тази миграционна криза. Европа поддържаше правителства като това на Бокаса в Централноафриканската република, на Мобуто, Сесе Секо в бившето Заир, които се доказаха дори, че практикували канибализъм. За какво говорим? Само и само с една единствена цел да се експлоатират ресурсите на Африка, на безценица, поддържайки марионетни диктаторски режими. Така че тя Европа сама си зароди тази криза с тази политика през второто половина на 20 век. Няма да се връщаме по-назад в колониалната епоха. Сега защо Европа се оказа неподготвена? Има един друг аспект, който е чисто демографски.
и той е свързан с безпрецедентното застаряване на европейското население. Сега, колкото и технологично да развито на общество, каквито и да са икономическите условия, всяко едно общество се движи напред от своите млади хора, дори на ниво иновации, склонно за риск. Тоест Европа имаше нужда от някакъв приток на млада работна ръка, изключен хуманизма и демокрацията, тъй като само в рамките на 120 години, мисля, че миналия път го отбелязахме, средната продължителност на живота в Европа е нараснала над 2,5 пъти, около 35-40 години началото на 20 век, на 80-85 години началото на 21 век. И продължава да расте. Италия се прогнозира, ще стигне 90 години в обозримо бъдеще при детност, коефициент на детност под едно, не на семейна двойка, под едно дете. Така че този демографски аспект не трябва да бъде пропускан, когато говорим за миграциите. Те са разчитали на приток на свежа млада кръв, на млади хора и на работна ръка, плюс някаква форма на обогатяване на култури. Само че сега сме свидетели на една много особена форма на обрат в идеологията. Това, което сега се предлага от крайни националисти, това за тези, които са чели книги, е много зловещо напомняне за 30-те години. Да, трябва да сме наясно, че Европа е генератор на различни идеологии, някои от тях много страшни. Тази тук е са страшна. Създадени. Да. И в Европа, и в европейското мислене съществува такъв потенциал. Няма смисъл да припомняме и фактически Брейвик и други подобни акции, които даже между другото миналата година имаше атентати срещу мюсюлмански джами и знаете, това съществува и в България. И това е пресният спомен. Аз говоря за онзи спомен, който не е дори личен, той е от книги, когато кораби с бедстващи, бягащи евреи не са били приемани. Да. Сега това е с мигрант. Антисемитизма е едно от тези. Фашизма, национализма също. Да. Това са идеологии, които са създавани в Европа. И го има като форма на изразяване в момента. Само ще маркирам, че всъщност това, което направиха беженската вълна, се отрази не само на Германия. Герт Вилдес отвои своя резултат в Холандия, това свали правителството в Италия, там дойдоха такива радикали. Това е факт и в правителството в Австрия, където коалиционни партньори на Курц са също такива десни формации с дясна идеология. Виктор Орбан препотвърди категорично своята победа. Цялата вишеградска група, Полша, прибалтийските държави са завладяни от такава форма на идеология. И това, което е в Германия, също го потвърждава, че Алтернатива за Германия получи такъв голям резултат. Но вижте какво се случи. Европа участваше в една мисия за демократизация на арабския свят. Това е, истина е. Европа започна Либия, поддържаше цветните революции, но там се случи така, че тези общества не бяха дозряли за демократизацията. Там няма леви или десни идеи, там няма леви или десни партии, там има две партии. Едната е арабски национализъм и другия е ислямския ислямизма. И това се случи в тези държави. Там обществата се разпаднаха и това, което ние очаквахме, че ще можем да имаме един демократичен пояс от партньорски държави, те попаднаха в хаоса. И тук вече наистина проблемите съвпаднаха. Вие споменахте, може би Европа или по-скоро Германия очаквала бум, икономически бум и затова му трябва работна ръка. Две неща не се случиха. Първо, тази работна ръка се оказа друга, не тази, която е при предишния икономически бум Германия получи от турските гастарбайтери. Тези хора, въпреки че са наистина все още, и те няма как да се интегрират, но те са социални, как да го нарека, в смисъл не са социални в германското общество. Докато тези мигранти са съвършено друго нещо. И другото, което искам да кажа, че Германия няма как да получи вече този икономически бум, защото нещата много рязко се промениха в икономиката. Виждаме, че влязохме в директна търговска война с основния си партньор Съединените щати. Добре, това, което се случва сега, може ли по някакъв начин да бъде преведено на такъв език за африканските потенциални мигранти, че да ги ако не да ги стресне, то да обезсмисли пред тях идеята за идване в Европа? Принципно няма невъзможни неща. Когато говорим за бежанците, трябва да имаме предвид, че
През 21 век ни очаква глобално разместване на население. Не само посоката юг-север, която за първ път има такъв тип миграционна вълна, заради климатичните и природогеографски особености, но ще имаме глобално разместване на население от всички точки на планетата, където условията за живот не са нормални. Достатъчно споменем и Австралия, огромната беженска вълна от Южна и Югоизточна Азия, която се появи там, и реакцията на самата Австралия, за която толкова много е критикувана. Как може да бъде преведено и достигне до африканците? Аз пак ще се опра на една дума, и думата е образование. Без образование, какъвто и друг език да се приложи, то единственият друг език без образование е езика на силата. Няма друг език, който да подейства. А езика на силата да вкара Европа в нови военни конфликти, военни действия е изключително опасно, още по-опасно и от тези идеи, за които говорим за родени в континент. Тук може да се върнем и по-назад и със Светата инквизиция и така нататък. Така че единственият език, който може да подейства, е езика на грамотността. Грамотност и инвестиции. Тук пак се връщаме към това, което сега може да звучи екзотично, може да звучи дори много еретично, но Китай може да се окаже неподозиран партньор, стратегически партньор за световна стабилност, който всъщност вместо заплаха да се окаже подкрепа за решаване на такъв тип проблеми. Но това е една тема, която ще развиваме и през тази седмица, когато предстои да се открие форума 16+1 в София. А сега благодаря на Димитър Гърдев и на Георги Бардаров за участието им в свободна зона и за повдигнатите наистина много тревожни въпроси. А ние сме в очакване да разберем какво ще се случи в Берлин при преговорите между Хорст Зейхофер и Ангела Меркел. След малко новините по телевизия Европа и Радио Европа новините сега.